Димчо е в търговския бизнес вече 20 години. Той казва, че напоследък хората пазаруват много повече, но все пак винаги в последния момент. Той ще остане, според мен, типична българска черта. Да се чака последния момент и ето както днеска, лошото време. Толкова хубави дни имаше, хората вървяха на разходка, вървяха и най-накрая сега в дъжда вече бързат да пазаруват. Като причина за късното пазаруване, клиентите посочват това, че не им остава време заради работата им. Затова те се възползват от първите почивни дни. Когато стане време за празници и за подаръци, тогава тръгваме и търсим нещо веднага на място на мига. Ако не се сетиш на време, поръчаш нещо онлайн или да се поразходиш, става така. В дъжда обикаляш за подаръци. Ние работим редовна смяна и затова не може да сварим базара, пък добре е. И добра е тази идея за базар. И, има избор. Просто такова е настроението явно на хората, да последния момент. Търговците съветват клиентите да се стараят да пазаруват по-рано. Най-вече заради това, че голяма част от продуктите се изчерпват до коледния ден и изборът не е толкова богат.